Здравейте хора, казвам се Веселин, от София съм, на 33, не ми лично предполагам. Моят талант по принцип е много по-различен от този, който показват всички с пеене и с артистизъм. Моят талант всъщност от 2005 натам е да се срещам с личности, които са от голям ранг, които не може всеки да ги срещне, нали? Не е фалшиво, със сигурност. Сигурен съм, даже и видеята в TikTok ще гледате, не са фалшиви. Сега ще разкажа и за него. Така, започвам по същество, защото нямаме много време. Първата ми среща е с Силвестър Сталон. Това е един много голям актьор. Не ти е братовчет, защото той живее в Америка. Така, както